21 Мартин Станкев, 22 Красен Трифонов, 14 Четин Садола, номер 9 Луис Едуардо. Гостите от Черно море с номер 33 Георги Китанов, 12 Мартин Дечев, 4 Детелин Димитров, 15 Александър Драгомиров Александров, 25 Александър Илиев, 91 Живко Атанасов, 30 Илиян Капитанов, 23 Симеон Симеонов, 10 Мирослав Манолов. И една снимка за историята, тя е с главните съдии, с капитаните. Главен съдия днес е Калин Людмилов от София, помощници Николай. Очакване на първия сигнал, само една статистика, която ни сподели нашия колега. 9-та година във втория кръг Етър приема също Черно море Варна и печели тогава победа с 3-0. Айде пак! Димитър Цеков, Тодор Маринов и на Георги Василев. Това става точно във втория кръг на сезона 69-та година Етър срещу Черно море. А сега успех на виолетовите в днешния двубой. Нека победи по-добрия, надяваме се това да бъде Етър.